Ориза се измива и се отсежда. В съд се загрява маслото и в него се запържва пастата орзо. Трябва да стане златисто кафява. Тогава се добавя ориза и се оставя да се запържи. Наливат се 600 мл вода, посолява се и се готви под капак на силен огън за около 5 минути. След това силата на огъня се намалява и се готви още 15 минути. Котлона се изключва и се да се оставя похупен за 10 минути.